čuje.
Значи стартовия състав е на вратата на Марти Боя. В защита са Крис Ангелов и Мишо Сотиров. Средата е Боби. Отдясно е Тело. Отляво е Тедо. И в средата, в атака всъщност е Ками. Внимавай, Крис, затваряй пътя, не пътя, не пътя! Вратата затваряй, ръка до него! И пъти, идва отзад, добре! Ране, ране! Напред я играй, Тео, напред, напред финта да бъде! Спрете си водите, пътете да играете! И извътре! Ей, крича, стига го гледа, бе! Това ще отваряй, това ще отваряй! Браво! Дай ширина, дай ширина. Вместо да плеш, вътре ви бягаш. Тега стоя си назад, за да може. Той, вратаря. Айде, Боби! Той е по-голям подарък, тега ги за скоро време. Спокойно! Айде там с него! Спокойно, отваряй, тази ширина. Изляво, изляво, гледай. Стоп! Георги, отваряй! Браво! Ама дай на крак, Георгиев тръгва! Погледни, Георгиев тръгва, дай на крак! Райде там! Райде ляво! Не ми се играй! Дай сега, Изма. Дай сега! Дай пак, дай пак! Добре, играй до края, играй до края! Стига за стъпване! Остра, Вади, остра! Добре, браво! Само дай прецизно, дай прецизно! Още! Колко губиш това време да се чепреш? Да скатиме до 10, дивчиме до 10! Сега с ръцете да се подредят! И там, Георги е там! Полиция, полиция! Браво, браво! Георги, Георги, Георги! Боби, ти бе! Боби, не му давай, се шутира, отивай! Гол за Левски. Кой е по-опасен? Стопката или без стоп? Иначе Георги брал за движението. Ако не го беше направил, те ще отиде да го бие. Спорните топки. Дяло! Първо да звуче, айде си палко си пива. Първо ги скарах на топки. Ками! Браво, ти си Георгия. Опитай да ги спрабай. Има Сашо, има Сашо. Втори гол за Левски. Така гледаме, ще да превъртиме пресащите.
Гледай мача. Гледай мача, подсказвайте. Вие сте им от помощ така. Дясна зона подсигурява. Не бързай, Тео! Ай хората! Боби, внимавай! Криси първата да вземеш! Първата! Едни на лао! Едни на лао! Тук, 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 към мене! Към мене! Айде, бе, гане! Чуваме на вътре! Браво! Не, не, Георги, не! Далече, далече! И е твоя! Добре, браво! Тедо, айде, закъсняваш, Тедо! Браво! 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 Тедо! Браво! Трибал! Ране сте на него място! Ране на него място! Ти стигай! Ти стигай! Ти стигай! Ти по-добре! Отвори Мише! Давай му бързо! Айде вече! Ране стой! Ране стой! Криз вътре! Криз вътре! Ето го! Ето го! Браво! Матей, стой! Стой за теб, давай! Айде, не точи пас! Айде,
Хайде, няма опция. Няма да даде. Дойде тук в тази подкаста. Дай широко, бе, дай широко. Криста вътре, Криста вътре. Браво, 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 широко! Широко! Йоги, още, още! Не, не, далече е този пас, далече е, влезте вътре! Предизвикай го! Дай сега ще пак, дай пак, дай пак! Там я, ма, вътре, бе! Вали си я, вали си я! Ще, айде, го напред, бе, Миша, виж къде си излязъл. Точно, там трябва, точно. Айде сега ширина, ние ширина. Идна, бързо, бързо, бързо. Не така, Георги, Георги. Ви сега, слушай ме сега, чуй ме. Няма да преди на вътре. Какви ти през тях няма как да си ги. Ако не изиграй си те на рая. Смяна, влезна Венци на мястото на Теда. Дайте го! Не, вратаря! Гледайте хората! Райде, тръгай бе! Райде, тръгай бе! На гърба ти е, Мише! Райде, много далече стоиш! Нямаме... Ей, Райде! Искам острота! Нямам острота, защото стоиш и чакаш да не кърна! Аз ли да го правя? Губа да се стои на гърба! Вижте тука! Подсказайте си! Криста вътре! Криста вътре гледай! Криста, трябва ли да отиграеш така? Абе, свали се и тръгни с дима, бе! Чисто игра, Георгиев. Браво! Ти си Крис, ти си Крис. Аут. Аз искам да стигнеш, да увадеш и да трябва да се чувстваш. Къде това се чувстваш? Човека до край, гледай го бе, гледай. Ама Хрис, яде бе момче бе. Слагте да играете, слагте да играете. Пощакте с лиготиите. Хрис, айде, Хрис, айде, Хрис, айде, стой така. Стой така, ела по-бързо. Имаш, имаш. Свали е Георги, към него, към него. Браво, дай към него, затвори го. Саше, стой навътре, браво. Айде сега Саше, отваряй, отваряй. Браво, Боби! Дай му я! Още среда! Браво! Тръгвай! Райде широко! Тръгвай, тръгвай, Райде! Тръгвай! Дай яде, дай яде! Браво, Бобка! Повече сте! Добре, тука, сега кажи ми, имаш Райан, има Сашо и не я даваме! Айде, нека! И не я даваме! Браво, аз добре! Аз като на тяхто място 10 пъти няма да се стопирам! Беци, далеч си от човек. Георгиев, Боби, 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 бягати, бягати, Боб. Викторе, дай хубав пас, бе. Хубав пас. Тръбай, Дима. Имаш, имаш, имаш. Не, Райде, отвори широко. Райде, след, след към него, след към него. Боби, центъра се дръж. Браво. Бъдно си, Георги. Браво. Георги, стига да обърни на другата страна. Прибъл, сам. Сега, Ракия, Ракия.
Айде бе, Бенци, сам си бе! Готва повеждане! Е, няма сигнал, ей! Бенци, сам си бе! Айде, Широко! Широко! Кристо, връщай! Айде на хората, отиде на хората, бързо, бързо! Хората, те на хората! Върни се, играй, Георги! Имаш Георги! Бойно, идва, идва! Браво! По-бързо, по-бързо! Айде, Капчо! Край на първото полувреме.
Начало на второто полувреме. Има две смени. Влезна Виктор на вратата и на място на Ками Мишо Петков. Владейте топката, ня пускай да минава, владейте я! Идва! Вече скорост! Абе, бързо играеме, Мишо! Мише, бързо играеме! Бираш, подаваш! Ето го тръгна! Обича се да овладееш, не да му чукнеш. Спокойно сам си. Е, внимавайте тука! Вадея! Аз се казвам! Не, чак, чак! А, да, на първия, да, пак!
Браво! Гол за Левски. Гол за Левски. Триската, пак е триската, изтървахте! Изпътваме също. Аут. Ти
смяна влезна Марти Боев на врата. Газ сега! Е, сега на бяга! Браво, Хрис! Браво. Браво, Мишо. Браво на Мишо. Край на втора част.
Гол за Левски. Браво, Вес. Става също така забива. Айде, Хриси! Ето го, Лазаров! Много добре, нищо, нищо, браво! Браво! За малко да не го. Играш.
Човек имаш. Ей, Вики! Пак, Вики! Кой ще го пази? Ме пряк свободен удар. Може, ама Мишо, Мишо излизай. Мишо, ще има. Ай, Боби. Венци и Тео. Христо. Крис, още малко виж. Матея, Джоргиева, Вескоева, Бобиева. Три раз, да,
два. Може, може. Имаш, имаш, браво. Браво! Браво! Ей, Крис! Крис от танги! Гол за Левски. Крис, кучето! Крис! Крис, кучето на Крис! Кучето! Не, забрахи, ай, веци! Някакъв проблем има вероятно с мрежата или нямам представа, но сякаш забива. Така че ще спре излъчването. Въобще. Гол за Левски. За Левски. Има смяна. Триската, момчета!
Ленци, можеш ли? Тео, взимай! Крек свободен. Я сейчас.